почитатели на творчеството и живота на Емилиан Станев. Преди 5 години отбелязахме по тържествен начин 100 годишнината от неговото рождение, но сега съвсем скромно ще отбележим и 105 годишнината. Съжалявам, че филма за Емилиан Станев на Дочо Бочаков не може да се включи при научната техника, но така или иначе ние ще отбележим неговата годишнина с представяне на книгата на доктор на филологическите науки Радка Пенчева. За слово сме поканили директора на окръжната библиотека господин Иван Александров. Заповядайте, господин Александров. Уважаеми дами и господа, мисля, че за никого не е изненада, че днес, когато сме в навечерието на честването 105 години от рождението на великият писател Емилиан Станев, ще представим една книга на доктор Радка Пенчева, тъй като всички знаем, че тя е човекът, който работи по темата Емилиан Станев, изучава и навлиза в отделните фибри на живота и творчеството на този наш земляк. И безспорно днес ще представим една книга, която е издадена и е спечелила конкурса на Министерството на културата. Това по-своему е достатъчен знак за достоинството на книгата, когато експерти от Министерството на културата са дали своята оценка и естествено това, което ви казах в самото начало, че това е една книга на един от най-добрите познавачи на живота и творческото дело на Емилиан Станев. Книгата на доктор Радка Пенчева, сюжети на забравата, реванша на паметта, иде да продължи тъкмо тая традиция, за да засвидетелства нашата благодарност към предшествениците за стореното от тях и да покаже, че не сме ги забравили. Изданието съдържа 2 раздела, подсказани от още 2 заглавия – Студии за Емилиан Станев и Реванша на паметта. Много се вълнувам, че съм сред вас. Така, винаги се вълнувам, когато идвам в Елена, защото тук е тръгнал този писател, за който имам така щастието и честта да работя толкова години. И мисля, че това е един голям късмет в моя живот, да попадна в музея на писателя и да се занимавам с неговото творчество, с, така да се каже, с неговите архиви и с неговото наследство. Както всички знаем, творчеството на писателя Емилиан Станев е добре познато. Той там е познат като майстор на словото, като пластик, като мъдрец. Като мислител той е познат в неговия дневник на българите, на читателската публика. И аз си помислих, че това, което ние знаем и хората не знаят, неговия архив, неговата библиотека, влияние върху него, това са по-малко известни неща, трябва също да ги направим популярни по някакъв начин. И затова аз написах тази част, свързана с писателя Емилиан Станев, защото наистина една писателска библиотека говори освен за вкуса на самия писател, говори и за това как той си е оформил, какви влияния има върху него, какво е ползвал. И е много наистина вълнуващо, когато разгръщаш книгите на писателя, да видиш кои от тях той е ползвал, какво се е подчертавал, какво за него е било особено ценно. Реших да направя това достояние на публиката. Също така и някои негови неосъществени творчески проекти, които, макар и в един такъв ръкописен вид, засвидетелстван в творческия архив на писателя, показва това богатство, което той има в своето творчество, богатство на теми, на много сюжети, които някои от тях в тези години са били невъзможни да се напишат, защото са ще да останат неиздадени.